Здравейте, хора! Аз днес към час взе едно са отлича. За разцикъл на бързо, да видим какво става центъра. Някакви такива работи. Днес в този видео исках да говоря за едно нещо, което поне на мене ми се случва време на време. И то е... Не ли знаете как събуждате се човек някакъв път? Просто... Я знам, не знаеш какво става, брат. Искаш да правиш 100 000 работи, обаче нищо не се струва логично. И искам да говоря точно за това и как, какво е това състояние. Защото до което съм стигнал е, че това състояние ще дойде независимо от това на колко процент заправиш. По-good vibes на всяка и т.н. И исках да кажа, примерно, защото преди, като ми се е случвало, не знаех точно как да реагирам. И примерно, ставаш брат и вместо да, нали, да се насладиш на денес, да се чувниш, нали, да се успокоиш, да забележиш някакви малки работи, как е, що е в живота ти. И ти почваш да правиш някакви глупости. Чуеш се, ако направиш, правиш някаква глупост, после ти обременяваш живота за по-напред, гледаш. Искам да говоря за това нещо днес, защото не знам, навем се е случило да измисля да правя някакви глупости, докато съм в някакво такова състояние. И наистина ми се е отразявало, те да кажа, обременяващо на живота. Ако се чувствате тъй, пък то може наистина да не е само при мен и нещо. Просто да я знам, както виждате, да съм се носил отлич, вече съм го взял. И просто го, да я знам, взяваш си го, наблюдаваш си нещо си, гледаш какво става, разхождаш си на нещо си. И то, в принцип, тъй или иначе, рано или късно ще се случи нещо. Тъй, че няма нужда да го насилваш. В обратния ред на нещата, не трябва да се оправдаваш с такова нещо, да мързуваш цял живот, брат. Да си кажеш, ама аз сега съм тази, нищо няма правя. Ами, когато дойде време да вземеш решение и да вземеш действия, наистина трябва да го правиш човек, защото само да се оправдаваш с някакви депресарски работи не се става. Когато трябва да действаме, да действаме, когато трябва да почуваме, реш. Пък може и много да бачкаме, не знам, ще видим. И да, в този видео исках да поговоря за това нещо, което изпитах днес за пореден ден, за пореден път. Просто, нали, понякога трябва да оставим времето да попремине малко човек. Има някакви моменти, в които наистина трябва да го оставим да направи каквото е нужно да направи. А друго нещо, което бих казал за те, поставете се в ситуация, която ще позволи нещо да ви се случи. И по този начин да инициирате нещо в реалността си, брат. И така, надявам се да ви е било логично да го слушате. Надявам се да ви било от полза да го слушате. И до следващия път, пък до тогава. Адиос!